Какво са много 20 глоби за средна скорост? Да, гледах бат. Гледах, ако тръгнеш за морето в 1 часа и стигнеш в 2,5, те глобяват, защото си стигнал прекалено бързо, иначе не си спазвал. Демек извода къв е, тръгвате вратле за морето, седате да хапнете вратле в хепито на Пловдив и продължавате и така. Еми глоби за средна скорост, защо? От тук нататък, брат, ако ограничението е 120 и разстоянието на пътя е 385 км, братле, това означава, че мога да го изминеш за едно определено време, в най-бързия му вариант. Ако го изминеш по-бързо от това, което е заложено, влизане вратлете, защото те ще ползват боячите вратле, съответно, че си стигнал по-бързо, това означава, че си карал с превишена скорост. Да, искат да го вкарат в системите на тол. Не знам дали знаете, ама всяка държава хората се борят вратле да пътуват по-бързо и безпроблемно. Само тук се борят вратле по-бавно да става всичко. Защото си мислят, че бавното е безопасност. Не, бавното не е безопасност. Безопасно е вратле на мостовете, на сглобките, вратле да не те изхвърля към мантинелите, докато пътуваш към морето, брат, защото то те хвърля и с 60 и с 160. Ама няма как да го разберат това нещо никога. Те ако си мислят, братле, че по магистрала Тракия може да се кара, брато, с превишена скорост без да си потроши колата. Не ха-ха, брат. Не разбра май какво ти обяснявам. Ако максималната скорост е 90 км и с 90 км по този път ти стигнеш за 1 час, а то се пътува час и половина, означава, че си превишил 90 км. Ако караш по-бавно, няма никакво значение, нищо общо това, което говоря. На тях има оферта да те го обядат. Много ясно, че има оферта да те го обядат тия БМВ-та, нали те ги избилдат. За жалост и пеша да пресичаш Готеник, пак някой може да отнесе, братле. Защото някъде липсва табела залегнал, да я знам. С пешеходно. Ма ако брат, ти от ли си? Аз пътувам с джипа, братле, и си чупа бъбреците, бе. А знаеш ли какво е? 13 часа до Румъния през Плевенския път, братле. Още ме боли кръста, мина половин месец. Още ме боли кръста, брат. Аз нямам къде да си карам колата. Прието е, кола ще се въведе, не знам, чакат се да лицензират на тол камерите, боячите и всичките други простоти. Да, Бобка, имаше някой дет беше написал днес един коментар, доста се припознах в него, ще почна да ходя пеша, ще си оправя здравословното положение, вика ще стигам по-бързо спрямо ограниченията, дето ни слагате. Марто има време, брат, как да няма. Има още малко време, но то няма никакво значение, то е нелудничево самия факт, че се коментира смисъл. От тази нататък кога ще стане, какво значение има, брат?